Беше ли сега последната здравна и икономическа всякаква криза точно прелюдия към тези неща? В някакъв смисъл, да. Това е много каскадна, много аспектна операция, както вие се досещате и както ние се досещаме. Очевидно ще ни морят дълго и продължително, както ви забелязвате. Така наречения COVID ще трябва да мине очевидно цялата азбука от А, Делта, Бета и така нататък. След това вероятно ще въведем някакви други обозначения. Това е дресировка на огромни маси от хора. Най-вече дресировка през страх, след това дресирането им през уж грижа за тях самите, с последващо отнемане на целия ония кръг от в развития свят под права, които те са имали, и оттам да се премине към директно управление в стила на най-мрачните прогнози на някои писатели-футуристи. Имаше една такава книга на време, Хелиополис. Тя говореше точно за това. Тъй като казахте отнемане на правата, сами по себе си тези човешки права, които са така залегнали вече в фундамента на Запада, или поне така ние си мислим, не са ли са и самите те експеримент и преходна фаза към нещо? Естествено, че експеримент, няма такова нещо като човешки права, като нещо, сено, че имате пет пръста на едната ръка и пет пръста на другата. Нали? Това са извоювани социални възможности. Аз горещо препоръчвам тук разкошната книга на Юрген Хабермас «Структурни изменения на публичността», където той описва прецизно още през 60-те години целият процес, в който западната цивилизация, под западна разбирате всичко тази на Западна Европа, то друга няма. Как е възникнала още идеята за частния човек, оттам за така наречените му социални възможности, които те дефинират през права, тъй като западната цивилизация е легалистка по своя характер и тя е единствената легалистка цивилизация. Другите не признават и не познават правото като основен регулатор на човешките отношения. Ето защо този набор от социални възможности бива дефиниран в юридически кодове, не в, да речем, религиозни или морални, както е на изток. Оттам, разбира се, се преминава към различни форми за придаването на божествена легитимност на тези права, след това вече, когато нямаме нужда от Бог, както казал Лаплас, нямахме нужда от такава хипотеза, се отива към така наречената човешка природа, прословутата човешка природа, която Хюм, което Лок, която Русо пропагандират, и как на нея види присъщи, иманентно едва ли не присъщи, въпросите така наречени права. Разбира се, това са идеологеми, идеологически конструкти, които трябва да легитимират и дефинират нови форми на социално взаимодействие. И разбира се, в крайна сметка, когато този етап вече е отминат, а ние очевидно го отминаваме, в момента след като преминах през масовото общество, преди това през монополистическия капитализъм в неговата ранна изрела фаза в края на 19-ти, началото на 20-ти век, очевидно сега вече ние отиваме към общество, някои го наричат неофеодализъм. Аз не обичам този тип сравнение, защото това, което идва и вече ние сме в него, то не може да бъде сравнявано. Сега човешкото съзнание е така устроено, че вие, за да опознаете нещо, трябва да сравните чашата с масата. И кажете, масата е нещо различно от чашата. От това не ви дава обаче никаква информация. Какво собствено е чашата, нали? В този случай, тъй като нямаме друг опит, освен опита, който сме имали в историческа перспектива, ние наричаме тази очертаваща се мрачна система на социална дресировка и контрол неофеодализъм. Феодализъм е едно от най-свободните общества понякога. Стига да сте на върха на социалната пирамида, особено, а и не само. Така че по-скоро това е отдаване на дан на романтизма на буржуазните революции през 18-19 век, но че отиваме към някаква такава неоавторитарна форма, която уж е загрижена за нашето добро, това е нещо повече от очевидно.